любим десерт от моето детство, а именно салам торта или сладък салам. И хайде да ви покажа как да си го приготвите. 200 грама натрошени бисквити, 200 грама пудра захар, 50 грама какао, една ванилийка, 100 грама натрошени орехи и щипка сол. Всичко това размесвам много добре. И след това е време да добавим и течните съставки. 150 мл прясно мляко и 150 грама разтопено краве масло. Отново разбърквам добре, за да се смесят всички съставки и оставям настрани за около 10-15 минутки, за да попият по-добре бисквитките. След това си подготвям стреч фолио, върху което изсипвам сместа и завивам под формата на саламче. По този начин оформям и връзвам двата края. Накрая слагам в хладилник за няколко часа, за да стегне добре. Нарязвам и си хапвам сладко. Ако тази рецепта ви връща във вашето детство, харесайте видеото, абонирайте се за каналът ми и да ви е сладко!